Ние сме група свободни и независими хора, обединени от идеята за пробуждането на нашия град. Ние отстояваме гражданския си дълг и ще използваме своите позиции и експертиза в интерес на обществото. Ще бъдем гарант на софиянци за реализиране на обществено значими политики, за осветяване на всички скрити проблеми и корупционни практики в общината. Ние вярваме, че всяко усилие има смисъл. Няма да се примирим, докато не намерим отговор и решение. Ние сме тук, за да бъдем вашият глас в общинското управление. Ще покажем, че София може да бъде на добрите, усърдните и честните хора и общината може да се грижи за техния общ интерес. Ние вярваме, че всяко усилие има смисъл. Вярваме, че с общи действия можем да постигнем по-справедливо общество. Ще приложим коренно нов подход за трансформация на управлението в София. Ние сме тук, за да бъдем вашия глас и представител в общинското управление. Ние вярваме, че има надежда за нашите деца, затова ще продължим да водим битката за общия ни дом.